Народните представители от ГЕРБ от 8-ми многомандатен избирателен район Добрич, Пламен Манушев и Живко Мартинов, отчетоха свършеното за региона и изпълнението на поетите ангажименти 3 месеца след изборите. Започна рехабилитацията на пътя Варна Добрич-Кардам, отбеляза Мартинов. Като цяло ще бъдат рехабилитирани всички околовръстни пътища и около и тия кръгови, които ги виждате на Балчик, на Обена, Тошево, Крушари, където са там в него регион и на Рилци. Есента ще започне ремонт на пътя Добрич-Албена, който от много години не е реновиран. Пълна рехабилитация ще бъде на този пътен участък. В момента се направиха рехабилитация на пътя за Победа и за Житница, като Житница предстои да се прави 17 км ново преасфалтиране като цяло. Може би ще започне есента. В края на месеца ще бъде направена първа копка по проекта за водния цикъл на Добрич. Предстои в града да бъдат санирани 36 блока. Водят се разговори с министъра на Министерство на околната среда и водите Нено Димов, държавата да поеме 80% от санкцията по проекта за депото в Стожер, която е в размер на 4 милиона и 300 хиляди лева. Сума непосилна за общината. Вице-адмирал Пламен Манушев коментира финансовата стабилност на страната и изплатените в петък от правителството близо 2 милиарда лева от външния дълг на държавата. Така той пада от 29% от брутния вътрешен продукт в края на миналата година до 25%, което нарежда България на водещо място в Европа по този показател. Това показва, че държавата е финансово стабилна, категоричен е Манушев.